Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Ако за първи път се виждаме, аз се казвам Ани. Създател съм на блога Ножици, занимавам се с личностно развитие, но професионално съм съосновател на Copy Social, академия за дигитален маркетинг и онлайн бизнес. В това видео ще си говорим отново за личностно развитие. По-често обичам да го наричам личностно израстване или личностно усъвършенстване. И ще си говорим по-конкретно за емоциите. За това как да сменим емоционалното си състояние, така че вместо да ни пречат, емоциите да ни помагат да вървим напред. В това видео искам да обърнем внимание на емоциите и конкретно на негативните емоции, които се настаняват абсолютно неканени в нашето съзнание и са способни да провалят един иначе прекрасен ден, способни са да ни накарат да се чувстваме зле, да ни накарат да се чувстваме недостатъчни, да ни накарат да се сравняваме с другите хора, особено когато влезем в Инстаграм и видим, че някой е на почивка, а ние трябва да седим, да работим или нещо подобно. Така че искам да ви кажа как да промените емоционалното си състояние за много кратко време, буквално за 10 минути на ден или за 10 минути, когато е нужно, и от състояние, в което сте тъжни и оплашени, да влезете в състояние, в което сте мотивирани да предприемете действие. Истината е, че аз преди няколко седмици открих как работи това нещо, защото предполагам, че и на вас ви се е случвало. Имали ли сте моменти, в които както си стоите и изведнъж започвате да усещате страх, или започвате да усещате негативни емоции, или започвате да мислите как ще се провалите, или изпадате в едно такова състояние на тъга без абсолютно никаква причина и имате чувството, че целият ви свят е крив? В този момент сте способни да се скарате с най-близките си хора и да си прецакате абсолютно всички взаимоотношения. Случвало ли ви се е такова нещо? Просто да изпаднете в много негативно състояние от нищото. И в един момент, когато подмине малко това състояние, ти се опиташ да се върнеш назад и се питаш, абе откъде дойде това нещо, да не можеш да си спомниш. Всъщност това е много често явление. Много по-често, може би, при жените, отколкото при мъжете. С Деси си говорихме, че приближавайки 30, тези мисли започнаха да зачестяват. И тук казах една ключова дума – мисли. Мислите са в състояние да предизвикат емоции в нас, дори да няма физически измерител на тези мисли. Например, както си стоиш днеска и си работиш, изведнъж ти минава някаква мисъл, че няма да се справиш на нещо, което следва, да кажем, предстои ти изпит, минава ти мисъл, че няма да се справиш на изпита и започваш да се чувстваш депресиран. Или влизаш в Инстаграм, виждаш някой друг човек как живее, изглежда, че живота му е много цветен и щастлив, и ти съвсем без да разбереш започваш да се чувстваш зле, защото твоя живот не изглежда точно така в този момент. Мислите предизвикват емоции. Но истината е, че само това, което е физическо в нашия свят, си струва да предизвиква емоции в нас. Ако можете да използвате мислите си така, че да предизвикват положителни емоции във вас, използвайте ги. Всъщност можете да ги използвате със същата сила, както ги използвате и несъзнателно да предизвиквате негативни емоции. Има една много проста техника, с която можете много да си помогнете и да се отървете от абсолютно всички негативни мисли, разбира се. С малко тренировка става естествена част от вас и просто започвате да го правите на дневна база. Това е техника, която аз научих от Тони Робинс, и в момента, в който започнах да я прилагам за себе си, светът ми се промени. Въобще спрях да позволявам на негативни мисли да навлизат в главата ми и да ми създават негативни емоции. Или ако успеят да навлязат случайно и да ми създадат тези негативни емоции, аз успявам веднага да трансформирам тези емоции, да ги премахна, така че аз да съм винаги в положително емоционално състояние, а бъдейки в положително емоционално състояние, аз мога да направя каквото искам в деня си, и то по най-добрия възможен начин, защото аз вярвам в себе си. Ключовата дума, тайната на това да смениш всяка негативна емоция с блаженство и с изключително щастие, се нарича благодарност. Тони казва, че там, където има благодарност, не може да има страх. И е абсолютно прав в това нещо, защото когато, не само когато си мислиш, че си благодарен, а когато усетиш емоцията на благодарността и усетиш с цялото си същество как тази емоция те обзема, цялото ти тяло, цялото ти същество е изпълнено с благодарност. Буквално благодарността заема абсолютно цялото пространство и не дава място на страха. Как можеш да го направиш? Той ни съветва да го правим всяка сутрин за по 10 минути, което е изключително малко време за ползите, които получаваме, но ако не искаш да създаваш те първа нов навик, можеш да го пробваш във всеки един момент, в който изпиташ някаква негативна емоция.
Това е нещо, което той съветва курсистите си и хората, които ходят на неговите семинари да правят, се нарича прайминг. За 10 минути сутрин той сяда и отправя молитва към Бог. Тук ще подчертая, че това не е религиозно вио в никакъв случай. Всеки има правото да вярва в каквото си поиска. Аз вярвам в моя Бог, не съм привърженик на църквите, но това няма абсолютно никакво значение, защото сутрин, когато аз седна за да си направя моя прайминг, аз се моля на моя Бог и се моля за това, което искам Той да ми даде в днешния ден. Обикновено аз се моля за това да ми даде яснота и да осветява пътя ми няколко метра напред, така че да виждам къде вървя. Метафоричен смисъл. След това, в следващите оставащи 7-8 минутки, изпълвам цялото си същество с благодарност. Как се случва това нещо? Най-лесният начин да го направиш е когато си спомниш момент, за който ти си наистина благодарен. Ето, например, наскоро беше 1 юни, буквално онзи ден. Телефонът ми звънна и отсреща чух: честит празник, мило дете! Това беше баба. Баба ми се обади на 1 юни, за да ми пожелая честит празник, да ми каже мило дете, макар че аз съм на почти 30 години. И това нещо създаде в мен такова невероятно чувство на благодарност, че аз вече няколко дни поред го използвам този спомен в сутрешната си практика на прайминг, за да мога да посея благодарността в цялото си същество, да го изпълня с нея и когато стана, когато започна денят си, всъщност деня ми да е с невероятно качество, аз да се чувствам много щастлива, да се чувствам преизпълнена с енергия и да свърша задачите си с лекота. Това е всъщност простата техника на това да смениш негативните емоции с много положителни. Ако трябва да го обобщя, това е смени страха с благодарност. Изпълни съществото си вместо с страх, с благодарност и целият ти живот ще се промени. От една година, близо, без няколко дни, аз имам един ритуал, който е дневник на благодарността. Всяка вечер преди да заспя, връщам лентата от днешния ден и си спомням поне 3 малки неща, за които съм много благодарна. И това е тема на друго видео, но само ще ви кажа, че благодарността изцяло промени живота ми и изпълвайки себе си с благодарност, аз започнах да виждам как всичко около мен е по-красиво, започнах да виждам решения вместо проблеми и въобще живота ми стана много по-хубав. Така че, приятели, препоръчвам ви да го направите и да ми споделите след това как сте се почувствали вие в коментар. Ако това видео ви е било полезно, задължително го изпратете на приятел, защото хубавите неща трябва да се споделят. Оставете ми коментар, харесайте го и последвайте канала ми за още вдъхновяващи видеа, които ще помогнат и на вас да живеете по-добре. Ще се видим в следващото видео. Това беше всичко от мен за сега. Чао и до скоро!